Намирате се в галерия Савчева и казвам се Нейчо Савчев. Галерията съществува от 2004 година като първа частна галерия в Оряхово. 2004 година нямаше друга галерия в Оряхово. Идеята ми беше, че това е едно празно пространство, което трябва да се запълни. Идеята беше според мен добра и основах тази галерия. Галерията показва различни автори, не само от България, и от цял свят, като организираме пленери всяка година, един от които е посветен на професор Марин Върбанов. Този пленер се организира от 1995 година, който за моя гордост съм инициатора и от тогава непрекъснато продължава до сега. От 2004 година, когато съществува галерията, пленерите се увеличиха и освен този, който е посветен на професор Марин Върбанов, се провеждат още няколко. Примерно тази година бяха 4 пленера, миналата година бяха 6. Излязахме от рамките на живописта и освен живопис има и скулптура. Тази година, например, в пленера, който беше посветен на професор Марин Върбанов, участваха 21 автори, от които 5 бяха скулптури. Галерията организира и 3 карикатурни пленери, които бяха така с много активно участие с най-добрите карикатуристи на България. В пленерите до сега са участвали артисти от 15 страни и в фонда на галерията съществуват творби от 260 и повече автори. Така че фонда на галерията е доста богат и ориентацията е към съвременни автори, млади автори и целта е да бъдат от различни страни. Другите вид изкуства, които се показват в галерията, това е няколко автори създадаха филми по време на пленерите, които провеждаме в Оряхово и чрез галерия Савчеви. Участници имаше от Швеция, от Норвегия, които създадаха един доста интересен филм с доста философия. По принцип те създадаха филма за тях, но той се създаде в Оряхово и аз радвам за това, че този филм показва Оряхово и галерията и в скандинавските страни, и в Швеция, и в Норвегия. Филма беше около 10 на минути. Снимана е реката с фактически двамата автори, с доста текст, който в същото време целият филм е преведен на български и разговора се води на български. Друг филм, който се направи тук е на един натурализиран американец, роден в Москва, Тетев Ремов, и заглавието на филма беше "Майчин език". Началото на филма започва от изворите на Дунава и идеята е да стигне до устието на Дунава. На 3 етапа се прави филма. Първият етап беше от Шварцвалд до Белград, от Белград до Оряхово и третият етап трябваше да се направи тази година от Оряхово до устието на Дунава. Автор обаче не дойде и филма е недовършен. Интересен филм е с едно куче, което е направено от ВЛПП и от един натурализиран американец по народност филипинец, който 2 пъти участва в пленери в Оряхово. И кучето, което направи, се разхожда из Оряхово. Един вид за мен е Оряхово през погледа на едно куче. Сега в момента в залата има самостоятелна изложба на Златка Декова. Нейна 3-та самостоятелна изложба в Оряхово, а освен това тя участва и в няколко пленери.